Не знам как печели този дек срещу Quest Rogue, честно. Не знам, че си изтегля двата айсблока рано, тъй че съкращавам дека. Оставам съм каунтър. Пускам го фейс, трябва да го блъскам фейс. Търся демидж, търся да го убия. Си има само един си айсблок, защото съм оставил каунтър спел. И той вече има 4 Игниас елементала. Флейм елементала, де. Той се беше Игниас. Той сега ще може да си активира квеста. Да, ще може. Патигност. Но няма да може да го изиграе този ход. Мога да го каунтър! Мога да го каунтър спелна! О май гот! Представете си да каунтър спелна! И сега той е щупил този секрет и ще мисля, че другото също е Frost Armor. Ако успея да каунтър спелна Rogue Quest. Denied!